Здравейте! В момента ще работим вендозотерапия. В момента напипвам точните места по нерв, където е възпален нерва. Ще поставя вендузите. Ще изчакаме от 10 до 12 минутки. Ще свалим вендузите и ще направя после масажа, за което трябва да разнесем възпалението, което е повдигнато от вендузите повърхностно, за да разнесем власинките, които обхващат прешлените, чието власинки са образувани от самото възпаление, и тия власинки, ако не се обърне внимание на време, се получават шипчета, и след време тия шипчета се обострят и стават големи. Така че на време трябва да се направи лечението, за което е хубаво най-напред вендозотерапия, а след това масажа. Но вендозотерапия се прави единствено на 2 или 3 седмици веднъж. А масаж може всеки ден. Започвам. В момента изчакваме и проследяваме състоянието на кожата от процеса, който действат вендузите. Но по принцип 10 минутки трябва да се изчака. Трябва задължително да затоплим самото место. Завиваме и изчакваме.